Здравейте! Вие сте с Todaytech EU. Аз съм Павлин, а днес разопаковаме най-новият модел смартфон с бранда A1, A1 Alpha. Първото устройство с тази марка беше A1 N9, който беше бюджетен модел, а в случая вече става въпрос за малко по-мощно устройство, макар и в базовия среден клас, ако така мога да го позиционирам. Моделът се предлага в син и в черен цвят. В случая броят е в синьо, тъмно синьо. Малко за параметрите. Екранът е с диагонал 6,26 инча, HD Plus резолюция. Наличен е къпковиден прорез в горната му част, който е с 8 мегапикселова предна камера. Основната камера е двойна, 13 плюс 2 мегапиксела. Както виждате на гърба е разположен и четец за пръстови отпечатъци. Сред останалите черти на дизайна намираме 3,5 мм жак за слушалки в горната част на конструкцията, micro USB порт и два отвора за високоговорителя. Хардуерните бутони са разположени от дясно на конструкцията за увеличаване и намаляване на звука, както и за включване. Параметрите на модела включват още 8 ядрен процесор, 3 ГБ RAM и 64 ГБ разширяема памет, която лесно се разширява чрез microSD памет карта. Моделът е базиран на Android 9 Pie, което е добре дошло. Дизайнът изглежда доста приятен, с лъскаво покритие отзад. Четецът на пръстови отпечатъци е разположен интуитивно в горната част на корпуса. А изработката изглежда доста стабилна. Сега първо ще тествам модела, за да видя какво може да предложи, но по базовите параметри, които видяхме и споделих с вас, очаквам той да се представя сравнително добре, макар и да не е в високия клас устройства. Очаквайте пълното ми ревю в блога съвсем скоро.